Минимум 3 милиона лева ще бъдат необходими за реставрацията на стария мост. Съоръжението се смята за постижение на българското възрожденско строително и архитектурно изкуство. Работата по него започва през 1865, завършва 2 години по-късно. Мостът е построен по заповед на Митхат Паша. Изработен е от камък от местен варовик и хорусан. Дълъг е 276 метра. Има 14 свода, които са украсени с релефни изображения на животни. След наводнение през 1897, 8 свода от средната част на моста са унищожени. В периода 1922-23 мостът е реконструиран с стоманобетонни подпори и сводове, но първоначалният му облик е променен. От тогава до сега, години наред, средства за ремонт на съоръжението, което привлича десетки туристи, няма. Сводовете са покрити с зеленина и мъх. Болка, надежда, всичко за включване. Сега, че има спешна нужда от ремонт, има. Че има възможност, откъде ние виждаме като община финансиране, виждаме. Очаква се тая година, може би, или по-вероятно след лятото веднага, да се открие за подходящата мярка за културни атракциони в програмата Региони в растеж, където Бяла, макар че не е в обхвата като община, но моста като паметник от национално значение е в обхвата. Проверили сме го в списъка в Министерството на културата. Проектът вече е готов и съгласуван. Предстои нова среща с архитекти и специалисти, които да огледат съоръжението и да кажат мнението си за идеята. От община Бяла искат в края на моста да се направи място, където да спират автомобили. Там ще бъде изграден и туристически център.